Здравейте! Включваме се отново с нашето трето видео от хрониката на голямото събуждане на българския народ от юни месец 2013 година. Това видео, което решихме да запишем, е изцяло фокусирано върху един феномен, който се нарича политическия мозък. Той така излезе на предна сцена, защото след протестите юни месец се оказа, че този въпросният политически мозък имаше голяма спешна нужда от реанимиране, защото плодовете на неговото съществуване, така на неговата изолация вече стигнаха краен предел. Както си спомняте от предното видео, чашата беше преляла и трябваше да се приемат спешни действия, спешни мерки. И тук сега малко ще си поговорим за това явление, това творение на Вселената, политическия мозък. Какво представлява той? Виждате нашата мисловна карта, съдържа отново няколко клончета. Ще почнем да изясняваме тази така много дълбока, в същото време плитка тема, нали? Тя е много така лека за усвояване. Сега ще ви разкажем какво точно в нашите проучвания, тогава юни месец, проучванията на мозъчните нива, какво точно установиха относно политическия мозък. Ще ви помолим да следите синия край, синия клон и където пише началото. Всъщност политическия мозък, виждате в центъра сме го написали ние него, така сме сложили едни решетки, защото той всъщност политическия мозък е тотално изолиран. Просто той стига в един момент до едно състояние на тотално израждане и на тотално изолиране от това, което се случва около него. Да видим как обаче се стига до тази изолация и какви са действията от тук насетне. В началото хората, индивидите, нали, които са по-късно стават носители на така наречения политически мозък, са били абсолютно нормални деца. Ето виждате едно розово детенце, то се радва на слънцето, на тревата, на земята, на всичко, ходи на училище, има семейство и като всички деца, то обича да рисува, така вярва на всичко, надява се, много е свързано, понеже играе на парзалката, навънка на плейграунд, на детските площадки. Всъщност си играе. Обаче в един момент какво се случва? Някой му взема някаква играчка, друг му казва, че е простак, че е глупак, че е глупаво дете, че от него нищо не става, И той в един момент това дете се изолира. Просто в мозъка му стават едни такива сигнали, се подават едни много така бързи, динамични сигнали. Бам, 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 бам. И тези сигнали всъщност правят така, че определени клетки, така ядра, кластери в мозъка да се изолират и самото дете се чувства изолирано, не свързано, то не се чувства подкрепено, не се чувства сигурно. И в мозъка се създават едни вълни, така едни сигнали, както виждате там сме го оградили на вътрешна несигурност и на изолация. И какво се получава, когато вътрешно ти си в едно изолирано такова, ти си като едно планинско езеро, изолирано с едни големи скали около теб, ти чувстваш се сам, чувстваш се изолиран и искаш нали, физиката на мозъка така работи, когато вътрешно се чувстваш изолиран, ти искаш откъде да ти дойде сигурност отвън. Сигурност да дойде отвън. И тогава юни месец се проведоха така много изследвания относно политическия мозък и се разбра, че сигурността отвън идва по един много най-лекия път да дойде сигурността отвън е чрез пари. Да, колкото повече пари имаш отвън, толкова повече вътрешно се чувстваш сигурен. Това е така, защото още тогава съществуваше този феномен на властта и на парите. Всъщност парите не бяха никаква лоша енергия, те просто даваха някакво чувство за сигурност. Така, значи, какво се получи? Вътрешната несигурност да се храни с пари отвън. И понеже вътрешната несигурност супер много растеше, това трябваше големи количества пари отвън, за да те направят вътрешно сигурен. Но да не забравяме, че това всичко беше дошло от първия сигнал на голямата изолация, на голямото изолиране, защото ти не си се чувствал свързан с това, което се случва около теб. С другите деца не си се чувствал свързан, или с родителите не си се чувствал свързан, или в училище, така си бил в една голяма изолация. И сега отиваме вече, следим втория клон относно нашето изследване така за политическия мозък, зеленото клонче, което проследява как голямото изолиране, как може да му се реагира на него. С едно голямо завръщане. Защото това всичкото, той юни месец бяха едни замярвания с кюфтета, не с кюфтета, с домати, с яйца, нали, той като не можеше, защото той
политическия мозък толкова се е изолирал, той въобще нищо не чува какво става. Какво гърми, какво трещи навън, кой какви неща носи, кой какво иска, нали, виковете за оставка, те бяха така много големи децибели, но останаха глас в пустиня. Едно голямо неразбиране от политическия мозък, защото беше се много барикадирал. Отказваше да приеме, той беше глух за тази ескалация на народното напрежение, глух за всякакви искания на хората и просто цикъла така си се въртеше и нямаше никакви продуктивни, креативни стъпки. Та се оформи така една гледна точка, че за да почне той да функционира както си е функционирал, както си е редно да функционира, както му е писано да функционира на политическия мозък, така да се отвори, да развие една чуваемост, по-скоро да си спомни за тая чуваемост, да се свърже отново с хората, просто клетките в мозъка трябва да се свържат. И как могат да се свържат тези конкретните клетки в мозъка? Някакво преживяване трябваше да се достави на тези човешки същества, създания на природата. Вече според някои не бяха създания на природата, но така от физична гледна точка тя природата всички ни е създала. Тя е наша наистина така майка. Храни, дава въздух, цветя, дървета, храна, слънцето грее така за всички. Това хората не можеха да го отрекат. И просто се събраха около идеята да дадат на въпросните изолирани политически мозъци някакво действие, някакво преживяване заедно. И сключиха се така срещи, събрания, на които се обсъдиха нещата и се спряха на няколко основни дейности, които можеха да върнат връзките в политическия мозък най-бързо. И това бяха, ето тук можете да проследите надолу, действия, които правиха хората заедно, свързани с музика, свързани с емоция, свързани с земя. Защото когато се работи с земята, това има така облагородяващия ефект да те смирява. Значи ти като копаеш, като засяваш картофите, като правиш така дупки за доматите, като береш зеления боб, морковите, като съдиш и работиш с пръста, окаляш се едно хубаво, има така един директен фул контакт с земята и това те смирява. Затова всъщност действията, които бяха предложени на въпросните политически мозъци, по-скоро на носителите на изолираните политически мозъци, бяха свързани с земя. Значи да се работи с земя и свързани с емоция. Както виждате тук сега малко по-надолу, виждате ни човечета, които са в кръгче и връзката им се възстановява. Защо? Защото те играят танци, народни танци сутрин, играят народни танци. Така, и от не малко време това да се осъзнае хората, че е много силата, магията на танците, така тяхната свързваща сила. След първия месец, откакто се играеха танци на жълтите павета, по 1 час на ден, всяка сутрин от 7 до 8, пиеше се първо кафенце, после танци. След 1 месец се видя голямата трансформираща сила на танца и това се въведе така единодушно вече в длъжностната характеристика на следващите народни представители, те да играят хора всеки ден от 7 до 8. Също така да споменем и единия час обществено полезна дейност, обществено полезна работа, която се изразяваше в няколко активности. Едната от тях беше готвене. Готвене в големи казани на леща, боб, спаначена супа и шкембе чорба също така. На хората, които наистина така имаха нужда, те изнемогваха така, бяха гладни. Всички депутатите просто 1 час на ден готвяха за тези хора. В едни големи казани отпред ги бяха сложили. Те готвяха, хубаво подправяха с сол, черен пипер, магдонос и разни други индийски подправки. Те готвяха храна за бедните хора в България тогава. Това беше едно от така обществено полезните дейности, които се предлагаше. Други обществено полезни дейности имаше също така извозване на боклуци, чистене на паркове, на градинки, наторяване на вече съществуващите градинки, засаждане на нови насаждения, като розички, карамфили, в зависимост от сезона също така депутатите, носителите на политическия изолиран до тогава мозък, всъщност част от тяхното лечение, мозъчно лечение, беше точно съдене и грижа за градинките. И така,
Виждате как малко по малко този изолиран, затворен политически мозък почва да се възстановява загубените и потъпкани връзки през тези години на голямото лапане и така почна малко по малко да се връща по неговата структура по дефолт, нали, още както е трябвало да бъде, както е хубаво да бъде, нали? И малко по малко голямото лапане се трансформира в голямото свързване. И така в тази една година, в която тези мерки бяха взети много успешно, всъщност даде много добри резултати. И политическия мозък от един много изолиран супер изолирано същество, почнаха да му се отварят различни дупки и отвори и благодарение на готвенето за бедните хора, благодарение на чистенето на градинките, на танците, малко по малко почна да се свързва и в следващите видеа ние ще ви разкажем вече този нов свързан политически мозък, какъв парламент сътвори и какви нови въведения той направи за страната си. Благодарим ви, надяваме се да ви е било интересно това нашето трето видео от хрониките на голямото събуждане. До нови срещи и весел ден!